Ако ви се струва, че говоря на нос, не ви се струва, точно така ме чувате. Просто имам седна хрема и в момента уж е пролет и е есен, обаче при мен започва да се случва абсолютно през цялото време от годината. Не знам какво толкова цъфти, какво толкова ме дразни. Не е само към полени, тъй като седната хрема при повечето хора се изразява като алергия към полени, тези пухчета, които хвърчат. Но при мен явно от всякакви цъфтежи, извинявам се за което, просто много исках да ви покажа една тръскалка, която запазих, не съм я отваряла, не съм я сглабяла, защото просто исках да ви я покажа, да я сглобим заедно и да ви покажа как изглежда, как се сглабя, тъй като всичките ни дръскалки се сглабят много лесно, изобщо не е трудно, не е сложно, общо взето и дете ще се справи. Така че сега ще я отворим заедно и ще я сглобим. Ето така изглежда в плика. Има тази голямата част. Това е горната част с едно ето такова, където котето може да се мушне и да си почива, да си лежи вътре. Това е долната част. Сега тази горната част я слагаме ето тук. По-скоро да сложа първо долната, за да ми е по-стабилно. Така, значи долната взимаме винчето, слагаме го тук отдолу и от едната страна тук има винт, тук няма. От тази страна взимаме, където няма винт и го завъртаме и така. Сложихме долната част и закрепихме за средната и сега отгоре слагаме и ето така сме готови с дръскалката. Значи това е долната част, тя е много мекичка, много е приятна на допир. Тук е място, където котето може да си драска, да си точи ногтите. Тук котето може да си легне, да си почива, да си се катери. Общо взето е много приятна и цветово, и като дизайн, как е измислена, как е направена. На мен лично много ми харесва. Тази дръскалка, както и останалите дръскалки, може да ги разгледате в нашия сайт, може да видите техните размери, техните цени и ако някой ви хареса, да си поръчате, дали за вас, дали за подарък, дали ако ви канят, тъй като сега е модерно да се кани на рожден ден, на кот или на куче, така че е перфектна както за вашия домашен любимец, така и за подарък на домашния любимец на приятел. И не забравяйте, че при всяка поръчка имате 8% отстъпка на цялата сума.